Малките татуировки крият големи значения. Те са изключително популярни сред жените заради своята елегантност, минималистичен стил и способността да носят дълбок смисъл. Една от най-разпространените е сърцето, което символизира любовта и емоционалността, често свързано с специален момент или човек. Пеперудата е друг любим избор, изразяваща трансформация, свобода и ново начало. Луната, в различните й фази, символизира женствеността, интуицията и промените в живота, докато звездата е знак за мечти, надежда и вътрешна светлина. Много жени избират малки цветя като роза, която олицетворява любов и страст, или лотос, символ на чистота и духовно израстване. Слънцето е татуировка, излъчваща енергия, радост и оптимизъм, докато вълната напомня за свободата и непрекъснатия поток на живота. Котвата, от друга страна, е символ на стабилност и сигурност, а стрелката на прогрес и посока, дори след трудни моменти. Малките животни също са често срещан избор. Лястовицата символизира завръщане и надежда, делфинът – интелигентност и забавление, а вълкът – сила, независимост и семейна привързаност. Пчелата е знак за усърдие и успех, а еленът – за грация, нежност и връзка с природата. Популярни са и абстрактни символи като триъгълника, който представлява баланс и хармония, или символът за безкрайност, който означава вечна любов и възможности. Геометричните фигури често носят послания за ред, стабилност и красота. Точка и запетая пък е дълбок символ на продължаване, въпреки трудностите. Духовните и космическите мотиви са друга голяма тенденция. Кръстът изразява вяра и духовност, докато окото – интуиция и защита. Символите на Слънцето и Луната заедно предават баланс между деня и нощта, мъжката и женската енергия. Компасът пък е знак за ориентация в живота и търсене на пътя. Музикалните ноти са идеален избор за любителите на музиката, докато книгата символизира знание и любов към литературата. Перата представляват лекота и свобода, а пясъчният часовник напомня за преходността на времето. Сред природните мотиви, планините са символ на сила и издръжливост, а дървото на стабилност и връзка с корените. Малките думи или фрази като сила, вяра или любов също са често предпочитани заради личното си значение. Короната е символ на самоуважение и величие, а фениксът изразява прераждане и ново начало. Всеки от тези символи носи уникално значение и е свързан с историята на своя притежател. Малките татуировки не са просто украшение, а начин да изразиш себе си, своите мечти и преживявания. Те са съкровени и често интимни, тайни послания, които говорят много за човека, който ги носи. Споделете видеото с приятели и ни оставете коментар какви малки татуировки обичате.